И здравейте, приятели! Аз съм IceKing 374. Днес ще ви покажа новите ми неща в Clash of Clans. Новите ми неща са: имам Giant Bomb, имам втория Wizard Tower, Special фактора ми е на втори левел, имам два Кенъна на 7 и съм пуснал още един. Закупих си още един мортър и съм пуснал бараката за 7 левел. Извинете, 8. Простете. На другото село новото ми е Мегамайн, още една Арчер Тавърка и това е, нямам друго ново нещо. Какво да правим тук? Добре, всичко ми е заето. Но сега ще се видим в Clash Royale. И здравейте! Вече сме в Clash Royale. Както виждате, разработвам един дек с Fireball, Скелетонска, Еликти, Ice, Zap, Ice Spirit, Хокче и Minions. Моля ви, кажете ми някакви добри декове. Аз в момента играя с ето този, но бях сменил Minions с Executioner с Minion Horde. И така. В шопа днеска ми излезе един принц, но не мисля да си го закупувам. След 15 дена излизат бац. А тук има след 13 часа челендж. На третата победа ви дава 2500 гол. На втората, на шестата 5000, на 8-та получавате баца. На 10-та имате Giant Chest, а на 12-та получавате 500 баца. Приятели, мисля това да бъде, нямам често опенинг в момента, но след малко няма да бъде всичко това от мене. До след малко. Както виждате, тези честове ми наближават и мисля да направя един чест опенинг с Epic, Magical и 2 голдена. Сега да го рефрешнем профила. Добре, рефрешнал се. Всичко си е същото. Но няма значение. Добре, мисля сега това вече е краят. Не забравяйте да ударите по един лайк и да се абонирате за моя канал. До скоро!